Много хубава риба. Леле, леле. Вижда се огромна на сонара. Само да не е някоя туна тук да ми усъкати и такъв. От 50 се спуска към 60 метър. И да е туна, поне ще си направя кефа дори да скъса. Това е отдолу много живот. От 20 до 60 метър е пълно. Направо не мога да опиша какво се вижда на сонара. Не, това не е много едро, но е хубаво. И долу от голямото седи обаче на дъното. О, си на грида! Много хубаво си на грида! И се откачи тук се не гледат. Мамка му. Огромна си не греда ми се откачи до каяка. Майка му да е ба. Пускай праки на друг там.